Несравнимо е това, което беше преди и сега. Това да работиш в ситуация, където трябва да преподаваш предмет като химията в класни стаи и да им обясняваш как те трябва да си представят нещо, да било то и цвят, да било то и време, за което ще протече даден експеримент, е много трудно. Много е трудно да мотивираш учениците да учат, много е трудно да мотивираш себе си, да дадеш всичко от себе си, да работиш в такава обстановка. Преди този център се налагаше да се записваме в график за ползване на мултимедия, да я разнасяме на ръце от стая в стая. Промените са страхотни. Естествено, когато влезеш в един кабинет в неогледен вид, така ми беше направено впечатление в самото начало, всички родители се възмущават, обсъждат го, това как изглежда, това как изглежда. Нямахме материалната база преди. Влизахме в кабинети по химия веднъж 2 пъти годишно като цяло и нямахме възможност да видим тези експерименти веднага. Преди да имахме кабинетите, всеки ученик отиваше при бюрото на учителя и гледаше на единствения микроскоп дадения обект и клетките, които се виждат. И така, да, заминава 1 час, само за да се види една клетка. Обикновено, когато се говори за качествено образование, има 4 фактора. Да имаш едни добри ученици, т.е. да имаш кого да учиш, да имаш едни добри учители, т.е. да имаш с кого да го правиш, да имаш едни добри учебни програми и не на последно място, и ще се дойдем на темата по-малко, да имаш къде да го правиш. Толкова добре подготвено училище във Варна няма. Мисля, че сме на най-високо равнище в сравнение с останалите гимназии. Смея да твърдя, че разполагаме с най-прекрасната база в града. Когато преди 2 години участвахме в програмата Училище на бъдещето на Фондация Америка за България и идеята да се изгради център по природни науки беше точно тази, да се движим поне една крачка напред преди предизвикателствата, пред които ще ни постави новото законодателство, а именно чрез обособяване на този център да гоним развитието на компетентности у учениците, които не са локални за отделните учебни предмети. Така, добре дошли на нашия компостер. Това е съд, в който събираме растителни остатъци, тъй като изучаването на кръговрата на азота в природата се случва и в часовете по биология, и в часовете по химия. Темата кръговрат на въглерода и кръговрат на азота в природата са прекрасни за проектно базирано обучение. Учениците го приеха радушно, включиха се. Това представлява един дневник за проследяване процеса на компостирането, като ние измерваме периодично някои важни фактори, като записваме първо датата, номера на съответното посещение. С този дневник ние всъщност правим нещо като проучване и след това правим нужните изводи за компостирането. Значи, когато се появиха задания, които са по-пряко свързани с практически задания, събиране на информация, обработване на информация и т.н., в тези ученически общности се появиха нови лидери, така да се каже. Появиха се нов вид отличници. За повечето деца това е възможност да покажат силните си страни. Работейки в екип, по този начин те знаят кой в какво е добър и кой какво може да направи. И всеки можеше да се представи с най-силната си страна, което за тях е изключително мотивиращо и хубаво, и може би заради това имаше толкова деца, които искат да се включат в следващите етапи. Значи тук завършват един випуск е 220 души, които се реализират в съвършено различни области.
които въобще често пъти не са присъщи за профилите. Което ще речете тази празнота, която е свързана точно с интегрирането на знанията и уменията им по различните учебни предмети. И моята мечта е да стигнем до там, че да се появят, ако трябва, и нови учебни предмети, които да съчетаят в себе си именно тия нови цели. И е съвсем различна обстановката, когато учениците работят с няколко учителя едновременно. Защото във всеки час влиза учителя по съответния предмет, работи по своите теми и нещата приключват до там. А в един момент се оказва, че нашите ученици са поставени пред една глобална тема, която обаче бива подпомагана с ръководство, с съвети от преподаватели по природо-математически дисциплини. Ние провеждаме консултациите заедно с госпожата по химия, с госпожата по физика и по математика. Всички сме заедно и работим едновременно с тях. Макар и в доста късен етап от развитието на гимназията се постигна това единство на природните науки и на математиката. Всеизвестни са резултатите на нашите ученици във върховите постижения по отношение на състезателната част в различните науки. Всяка събота ние се подготвяме за различни състезания, като последните 3 години успяхме да се класираме за това състезание в Харвард. Там участват около 800 ученика, разпределени в 100 отбора от цял свят. Аз се радвам, че и 3 години успяхме да влезем в топ 30. Тук имаме 4 участника от миналогодишното състезание, които предполагам повечето ще участват и тази година. Почти едно десетилетие се подготвяхме за състезание от такава класа. Самото усещане да решиш дори някоя задача, дори една-две задачи на самото състезание, след това чувството е невероятно, а ние всъщност на отборното състезание се представихме изключително добре. Ние станахме 8 от 100 отбора. То ние почваме още от 5 клас и благодарение на учителите, които ни подготвят, това според мен е най-важният фактор, но както господина ми каза, естествено мотивацията играе огромно значение. Понеже колкото да се подготвяш, ако няма един учител, който да те мотивира, не само да започне да решава задачи, но също така да имаш истинско желание да го правиш, понеже ако няма желание, няма как да го направим. Примерно в 5 клас започнах с 50 деца. В 12 клас останаха само 6. 4 влязаха в националния отбор, но... Когато говорим за 1250 ученици, ясно е, че няма как да съдим за подготовката им по достиженията на 5 или 12 разширен състав по предмета Хикс. И оттам дойде идеята да тръгнем да търсим именно това интегриране, защото учебните програми по различните учебни предмети не са координирани, не са стиковани във времето. И другата цел да се съчетаят конвенционалните методи на преподаване с евентуални нови технологии. И сега, като виждам какво се прави, това е изключително позитивно и за самите ученици. Значи, не може тези предмети да се предават сухо. Да излезеш на една дъска, да напишеш и да обясняваш този опит как се случва и друг опит как се случва. Когато на учениците се предостави възможността те да провеждат урока, е смея да кажа, доста полезно за тях самите, тъй като те се запознават подробно с материала, който трябва да предадат на учениците си. Мисля, че да, учениците внимават повече, когато някой на тяхната възраст преподава, защото имат приятелско отношение към тях. Също така и към госпожата приятелско отношение, но все пак сме от няколко години заедно и сме изградили здрава връзка. Подобна на тази на Зота, която е тройна ковалентна. Те са в изключително конкурентна среда помежду си. Те взаимно се ускоряват. Дори това по индукция се предава и на учителите. При тези ученици учителите трябва да влизат изключително подготвени. Просто хъса, който го има в учениците и увличането на учителите по това, води до нива на подготовка, които нямат нищо общо с държавните стандарти. И това, че държавата не може да отговори като условие и като заплащане,
когато работиш с такива деца, няма как да смъкнеш темпото да съответства на заплащане. Гордостта ми е, че независимо от икономическото, политическото и геосъстоянието на страната, училища като нашето успяват не само да поддържат традицията, ами да се мъчим да гледаме поне 1, 2, 3 крачки напред. Това е удовлетворяващото.